Пейте в една нова поредица на Minecraft Single Player Survival. Тук са някакви нови светове. Правим света. Казваме го едно. Game Mode Survival ще го правим. Мисля, геолона. Случи, че трябва да се кефиме. Или ме разбират? Трябва да се кефиме. Кефене. Тан тарарарарарам тан тан. Единственото, което на ме кефи е Music и Sounds. Така. Това е по-добре. Сега си взема малко Wooden Planter. Пранкове. Якото на тоя компич хипербързо ми зарежда всичко. Аз съм сигурен, така се гледаш колко FPS върви. Так, писа газон. Фак. Ара, не искам го занятка. Уа, скини им тука? А, е тук се гледаш FPS. FPS 60. Че за... F1 беше така. Значи нямам скин тук. Защото тук имам скин, ще да е хипер-хайп, защото не може. Принташ в тази игра. Само да кажа, не съм играл от Minecraft, сигурно от Пандин века. Фак. Мисля тук долу да се установим за малко. Фак, не взех храна. Епа, ще направим доста майнинг. Там виждам долу желязо, голд вях. Добре, по-бързо ще стане. Фак, не това, ето това. Ако направим така... Даже... Дали не знам, why the fuck си направих тия дървени тивеники. Добре, да правим, че така сме окей. Там има такова водище. Да.
escucho un sexpito. Така, къде имаше гол? Чай се. Тук сме копали грава, че... А, още е. И са дайма тази ще. И се почва, о, ла-ла, хайперитня! От въкла дигнах тройка, бе. Майнинга, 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 да бани да фасика. Ако почвам да се кива до цес. Так. Тук само надушно съм, че ще бера лайката. Чува се дали си правя къща на това. Но ще сме в бук. Мисля просто да сме... Ето къде. Да, това ще го бъра после. Така. Тук има място. Така, тук мисля да пренощувам първата нощ. Като се отиваме си вземем лукбенча. Така, тичаме, тичаме, тичаме. Един луден планк. И пауърбенча. Чай са. Това дали мога паркурна? Не.
Начало искам да си направя често. Един. Добре, един ще има. За. Така. Това с гъли спраш. Нямам никаква идея как се праща. Така. Тървото би ни трябвало. Кола ще ни трябва и това ще ни трябва. Така. Правиме печки. Две ми са направя, да. Направим врата. Добре, бали, три врати. Добре, това му строива. Другата печка си там. Те врати ги оставяме в честа. Тук мисля си държиме всичките бокуци просто. Така. Още е, че това другото не са бокуци. Така. Много да фак, защо влязох тук? Така. Така. Това ще го взимаме в нас. Взимаме... Ще чакаме айрона да се изпече. Така. Чакаме това да се направя през това време. Абе, чудовището на Лисомба. Така. Мисля, че тук вече сме окей. А... Мина, е тук ще не мина. Така съм го замислил, само да вземе айранче. Да, ние ще почнем с майнинга. Даже аз не съм сигурен дали изобщо ни трябва точа, защото съм на фул брайтнес. Да, мисля, че няма ни трябва точа. Че също е? Options. Видео. Чом да бе... Вие видели сте, но аз ще казвам, но виждам така. Защо това не е често, често? Това е честно. Ще кажа защо. Това... Ето как го взема. И вече понеже почти нищо не виждам. Така го включи бе. Матка. Това видяхте ли? Аз нямам да не колко съм прост. Какво се чесат? Не съм ли я? Къщата ми е тук. Вече няма... Само нямам и горщата.
Газ към нас. Бре, как може там да има такова, бе? Сега ще ходя за демайтните. За начало. Защото сме пичуи. Това не е лошо, че намерихме такава пещера там. Абе, майката ще ти е бу! Зомби от там, бе! Просто си отивам и влизам в факаната пещера. Че сега живех. Живея в дупка и не ми се смейте. Трябва да го фиксна. Какво беше това, бе? Така. Чакаме да стане ден. Стратегията. Перас, перас, разкари се. Пишете, бера лайката. Тупичко се въобразява. За друг бебце. Thank you.
не, биеш очите, еба майка. Будете, сега трябва на мерка живея. Живея ето там. Абе, аз съм много... Много не почай. Да, ме нахрани, нали това искаш? Добре, що паднах, що падна толкова фуксато е. Съм тъп. И сега за всеки случай. Епизодът ще свърши, когато си взема нещата и се върна в това. Брах лайката. Фак. Трябва да имам още на там.
Ще спра този клип тук. Защото съм отчаян. Ще има втори, който ще го пусна, когато си взема нещата. Но за сега...